И сега за първи път пред българска медия говори Катерина Ющенко. Майка на три деца, икономист в Държавния департамент на Белия дом, бивша първа дама и съпруга на Виктор Ющенко. Президент на Украйна в периода 2005-2010 година. Ексклузивно пред Деси Банова Плевнелиева тя за първи път ще разкрие кой и защо се опитал да отрови съпруга и президента Ющенко. Как вижда тя развоя на войната в Украйна и кой е виновен за нея? Не пропускайте това интервю. Силна, борбена, майка на три деца, икономист в Държавния департамент на Белия дом. Тя е Катерина Ющенко, родена в Чикаго в семейството на имигранти от Украйна. Бивша първа дама, съпруга на Виктор Ющенко, президент на Украйна в периода 2005-2010 година. По време на предизборната кампания е направен опит за убийството на Ющенко. Смята се, че на вечеря в дома на заместник началника на украинските служби Володимир Сацюк в храната му са сложени опасни количества от най-мощния диоксин. В резултат на отравянето, лицето му е обезобразено, но в крайна сметка опита за елиминирането му е неуспешен и той успява да продължи президентската си кампания. Виктор Ющенко побеждава опонента си Янукович и заема президентския пост. Политиката му е с прозападна ориентация и той твърдо вярва, че Украйна трябва да се интегрира към Европа и към НАТО. Тук и сега, ексклузивно, пред зрителите на Нова, застава съпругата на президента Ющенко, Катерина. Мисис Ющенко, thank you so much that you agree in this... Госпожо Ющенко, благодаря ви, че приехте в тези така трудни за вас времена да говорите пред българската публика. От съображение за сигурност няма да ви питам къде се намирате. Никой не може да остане безразличен към случващото се в Украйна. Можем само да си представим как се чувствате вие и семейството ви всеки ден. Като майка и като съпруга на президента Ющенко, какво мислите и чувствате напоследък? Преди всичко, благодаря за възможността да говоря пред прекрасната ви страна и благодаря за подкрепата, която тя оказва на нашата. И нашето семейство, както всяко друго в Украйна, чувства, че сърцата ни са разбити. Случващото се в Украйна е геноцид. Ние се борим за съществуването си като нация и като народ. Когато Путин навлезе на 24 февруари, очакваше за 3 дни да ни превземе. Но вместо това, 3 седмици по-късно, благодарение на смелостта и уменията на въоръжените ни сили, не е успял да превземе дори един от по-големите ни градове. Вместо това той започна да извършва зверства, военни престъпления, огромни разрушения на градове, обсипвайки с ракети и бомби жилищни сгради, църкви, болници, училища. В Мариупол, изключително важен стратегически град предвид достъпа до Азовско море и Крим, е убил хиляди души. Русия нарочно нападна родилен дом, взе заложници в друга болница. Коридорите, които се опитваме да създадем, за да може храна, вода и лекарства да се внасят, а хора да излизат и тях нарочно бомбардират. Както знаете, превзеха и атомните ни електроцентрали в Чернобил и най-голямата в цяла Европа, в Запорожие. Използват ги за изнудване. Освен това, принуждават милиони сънародници да напуснат страната ни, което е непряко етническо прочистване на държавата ни. Абсолютно съкрушително е. Съпругът ви, Виктор Ющенко, президент на Украйна от 2005 до 2010 година, беше отровен по време на предизборната си кампания през 2004 година. Едва оцеля. Много хора вярват, че е свързано с Русия. Какво е вашето обяснение? Кой се опита да го елиминира и защо? Знаете ли, че през 2004 година съпругът ми водеше кампания с обещания за свобода, украинска идентичност и западни ценности? Докато беше министър-председател, преди това успешно насърчаваше тези неща и реформи за свободен пазар в страната. Това очевидно оплаши Путин. Най-големият му кошмар бяха цветните революции в Грузия и след това много се притесняваше Украйна да не се освободи, защото това щеше да бъде пример за руснаците и те да поискат свобода. Може да се каже дори цивилизовани ценности, като върховенство на закона, права на човека. В
началото, когато съпругът ми обяви своята кандидатура, някои от хората в Украйна казаха: «Виктор Ющенко никога няма да стане президент», което беше директна заплаха. После го отровиха, опитаха се да го убият, без съмнение предвид количеството, на което е бил изложен. Няма съмнение и откъде е дошла отровата. Беше вид диоксин, произвеждан само в Русия, при това от военните кръгове там. Бихте ли ни разказали през какво сте преминали вие и семейството ви? Как успяхте да повдигнете духа на любимия ви мъж, променил се пред очите ви вследствие на отровата? Ами, знаете ли, през първите 22 месеца от мандата му, съпругът ми претърпя 26 операции. Беше много трудно тогава. Имаше 2-3 часа медицинско лечение всеки ден. Но нямаше нужда да повдигам духа му, защото когато не го лекуваха, имаше толкова много работа да върши за Украйна. Това беше приоритетът му като президент на държавата. Имаше много да се свърши и по отношение придвижването на Украйна напред към европейско бъдеще, но и към справянето с факта, че бяхме транспортният коридор за руски газ към Европа. Трябваше да продължи да работи. Но защо не изправиха пред съда извършителите? Защото повечето избягаха в Русия още първите няколко дни. Както казах, имаше много корупция в системата. Руснаците разпространиха много дезинформация. Хибридната война, на която сме свидетели в Европа и Съединените щати, сега започна в Украйна. Имаше много дезинформация и, както казах, съпругът ми преследваше други цели. Това не му беше топ приоритет. Опитахме се да ги подведем под отговорност, но като всичките бяха в Русия, беше много трудно да ги осъдим. Можете ли да споменете имената на извършителите на отравянето през 2004-та или не искате да назовавате имена? Мисля, че основният извършител е Путин. Останалите са просто част от неговата мафия. Моля ви, кажете ни, украинският народ очакваше ли тази война? Нека не забравяме, че войната не започна сега, февруари. Нашата война започна през 2014 година, когато Русия взе Крим и после нахлу с войниците си в Донбас. Украйна се бори за независимостта си от векове. Дори само през 20 век многократно сме обявявали независимост по време на Първата и Втората световна война. Не сме изненадани, защото това е част от историята ни. Знаем и, че тук не става дума само за Украйна. Изненадани обаче реакцията на Запада през 2014 година. Когато се случи, всички ни казваха да не реагираме, да си замълчим. Германия продължи не само да купува газ, а удвои количеството газ, което купува от Русия. Франция правеха обучения за руските военни, продължаваха да продават оръжия. Бяхме особено изненадани предвид това, че през 1994 година всички тези държави, Съединените щати, Обединеното кралство, Русия, подписаха Будапештенския меморандум, при който ние се отказахме от третия по големина ядрен арсенал в света. Обещаха ни гаранции за сигурност, които да защитят териториалната ни цялост и суверенитета ни. Така че очаквахме тази война, но не очаквахме да бъдем изоставени в нея. Защо ние, светът, позволихме този ужас? Вие и съпругът ви предупреждавате света от доста време. От 2014 година, както споменахте, защо не ви послушахме? Путин е обявил война на демокрацията и западните ценности. Украйна просто е на първа линия при тази борба за свобода. Водим война в защита на Европа, на цивилизованите ценности, на света, основаващ се на върховенството на закона и правата на човека. Борим се срещу тиранията. Светът трябва да поеме историческата си отговорност, да даде необходимото на Украйна, за да можем да спечелим войната преди той да продължи напред към други държави. Искам да подчертая, че Путин няма да спре, докато не бъде спрян. Преговорите няма да сработят, защото не ги взима на сериозно. Може да бъде спрян само военно. Защо Украйна не успя да се справи с напрежението в регионите на Донецк и Луганск през годините? До някъде, защото ни принудиха да влезем в Минските споразумения. Минск 1 и 2, които наистина ограничиха възможностите ни за отговор. Принудиха ни да приемем примирие, докато руснаците никога не го уважиха.
Борихме се срещу огромна армия там. Хората не осъзнаваха, че имаше повече танкове в източната част на страната ни, в Донецк и Луганск, отколкото притежава Германия изобщо. Водехме война с вързани ръце. Казаха ни да не нападаме. Минските споразумения го възпрепятстваха. И остана това, което Русия искаше. Замразен конфликт, който дестабилизира държавата ни, а Русия използва за пропаганда в своята страна, за да обедини народа си около сегашната война. Родена сте в САЩ. Смятате ли, че светът и щатите правят необходимото да помогнат на Украйна? Президентът Зеленски почти всеки ден апелира. Първо искам да кажа, че като нация украинците сме изключително благодарни за всичко направено. Сега виждаме, че Русия се проваля. Побеждаваме я. Свършват и боеприпасите. И военната сила намалява. Войската е деморализирана. Но продължават да отправят ултиматуми, да настояват да се предадем. На нас ни трябва толкова много повече. Трябва преди всичко да защитим въздушното си пространство, било то с зона, забранена за полети, или с предоставяне на самолетите, от които имаме нужда, за да спрем пороя от ракети и бомби над градовете ни. Това ни трябва първо. Трябват ни и още оръжия, за да спрем хилядите танкове и въоръжените сили, руската армия. Трябват ни повече санкции, някои са доста ограничени, отложени са във времето, не засягат целия елит, правителството и Съвета за национална сигурност. Трябва да спре търгуването, продажбата на нефт и газ, изтокообмена, за да може Русия наистина да ги усети. В момента парите, които получават за нефт и газ, им осигуряват до милиард долара на ден да продължават войната срещу нас и Европа. Тази търговия трябва да спре. Трябват ни санкции срещу олигарси и конкретни лица. Трябва да гарантираме, че всички участващи в този геноцид ще бъдат съдени пред международни съдилища. Трябва ни и икономическа подкрепа. Затвориха пристанищата ни, икономиката ни е в разруха и въпреки това правителството трябва да продължи да изплаща помощите и пенсиите на хората, военните да получават заплатите си. Имаме огромна нужда от повече, отколкото получавахме до момента. И разбира се, искам да благодаря за огромната подкрепа, която получихме от цял свят за бежанците ни. Семейства отварят домовете си. Има огромна помощ, но ни трябва повече. Вече говорим за милиони души, избягали в чужбина. Надявам се политиците да чуят призива ви. Президента Зеленски беше приветстван на крака от британския парламент. Какво мислите за него? Тези времена подкрепяме президента ни. Ние сме нация на понякога хаотична демокрация. Често се критикуваме един друг. Спорим, провеждаме избори, спречкваме се, но нападнат ли ни ставаме единни, обединени. Харесва ни какво казва и хората застават зад него, но и гарантират, че правителството ни няма да отстъпи след всичко, което ни се случва. След цялата разруха и всички загинали. Не можем да отстъпим. Не очакваме президентът да склони да го направи, но случи ли се, народът ще се надигне и няма да го позволи. Съпругът ви разговаря ли с президента Зеленски? Какво си казват? Знаете ли, съпругът ми общува с двамата президенти преди него и с всички след него. Знам, че преди войната доста често разговаряше с президента Зеленски. Мисля, че в момента президентът Зеленски няма толкова много време да разговаря с други хора и ние не сме го тормозили в тези времена. Ако съпругът ви беше на власт, какви компромиси щеше да бъде склонен да приеме? Разговаряли ли сте по темата? Да, съпругът ми се изказва в статии, интервюта и във Фейсбук, казвайки, че няма друга опция, освен победата ни. Няма възможни компромиси. Прецедентът да позволим на Русия да задържи която и да било територия, включително Крим и източна Украина, след това ще бъде прецедент, потвърждаващ, че силата е равнозначна направо и би насърчила други авторитарни лидери по света да нахлуват в други държави. Русия трябва да върне всичко, да плаща репарации. Честно казано, руснаците също трябва да направят избор. Имат лидер, който унищожава тяхната страна. Те трябва да сменят този лидер с по-демократичен такъв и цялата система на Русия трябва да бъде депутинизирана. Вие, народът на Украйна, показахте завидна смелост и достоинство, но колко дълго можете да отбранявате страната ви от руските нападения? Всичко зависи, Десислава, от помощта, която получим. Ние ще се борим до край, но ни трябва подкрепата на света, за да продължим да се борим за себе си и за Европа.
Споменахте, че Путин трябва да бъде спрян. Но коя е основната му цел според вас? Първата му цел е да унищожи държавата ни. Той ясно заяви в статията си от юли миналата година, че Украйна не съществува като нация, така че иска да направи етническо прочистване, така че да не останат украинци по култура и произход и да ни приобщи територията, заменяйки ни с руснаци. Това е политиката им от векове, например в Крим. Разселиха кримските татари и ги замениха с руснаци. Искат да го направят с Украйна, да превземат земите ни. След това мисля, че искат Молдова, Грузия да се възстанови. Както той каза, най-голямата трагедия на 20 век според Путин е разпадането на Съветския съюз. Той гледа на себе си като на велик лидер, като Сталин или Петър Велики, който ще възстанови тези земи. Според мен, след Молдова и Грузия ще иска и прибалтийските страни и няма да спре, докато не бъде спрян. Той гледа на себе си като на велик лидер и иска да бъде като Петър Велики. Вярвам, че иска да види всичките морета, Каспийско, Азовско и Черно, под негов контрол. Много анализатори казват, че Путин е бил рационален играч, но сега е непредвидим. Според вас прави ли са и Путин извън контрол ли е? Путин дойде на власт след като взриви сгради в Русия. След това унищожи Чечня, изравни с земята град Грозни, уби всички. След това нападна Грузия. След това извърши ужасяващи зверства в Сирия. Дали сега е луд? Не. Той си следва традиционния път на завоевания. Винаги е правил каквото може да мине, без да го нападне Западът. Прави неща така, че руснаците да гледат на него като на важен, велик лидер. И с пропагандата си го е постигнал до някъде. Мисля, че е мегаломан, да, но не сме изненадани. Мисля, че е рационален, в смисъл, че винаги ще стига до там, докъдето му позволи Запада. Мислите ли, че ще стигне по-далеч и ще започне ядрена война? Мисля, че в момента използва атомните електроцентрали и заплахата от ядрена война като средство за преговори. Просто за изнудване. Дали би обмислил малък удар в Украйна? Възможно е. Всичко, с което мисли, че може да се размине, би го направил. Дали би предприел мащабно нападение? Не, защото обича живота си твърде много и не би прекусил тази граница. Това до някъде е успокоителна новина. Според вас, какво е решението тази ужасна война да приключи? Ще свърши едва когато Западът се обедини, когато спечелим войната. Трябва и ще го направим. Въпросът е колко време ще отнеме. Когато всички се обединим и обявим, както бе в съда вчера, че Русия е военно престъпник, което ще ги накара да спрат войната и да се оттеглят напълно, да ни плащат репарации. Трябва да има смяна на управата в Русия. Представяте ли си, всички говорят да отстъпим, да направим компромис. През 1943 или 1944 някой изобщо говорил ли е да се отстъпи пред Хитлер? Да се направи компромис? Да казват, само върни малко от превзетата територия, затвори малко концентрационни лагери и ще си останеш на власт. Не, никой не го е казвал за Хитлер и никой не трябва да го прави за Путин днес. И след всичко, какво искате да кажете на хората, които още подкрепят Путин? Че подкрепят военно престъпник. Никога не е имало толкова ясен случай на добро срещу зло от Хитлер насам. Сега не е момента да бъдеш на страната на злото. А какво бихте казали на самия Путин? Бих му казала да спре веднага, защото е военно престъпник. Унищожава не само моята, но и своята страна. Държавата му дълги години ще плаща за неговите глупави и зли действия. Много ви благодаря, госпожо Ющенко. Пазете се. Нека Господ закриля вас, семейството ви и смелия украински народ. Молим се този ад скоро да свърши. Много ви благодаря. Силни думи на Катерина Ющенко пред Деси Банова-Плевнелиева.